Всички знаем, че територията на България е точно 110 994 квадратни километра. Планини и равнини, гори и поля, прекрасни върхове и страхотно черноморско крайбрежие. Всичко това е България. На географския континент Европа България е 15-та по площ страна от общо 49 държави. 33% от нейната територия е заета от гори, а почти 60% от земеделски площи. 85% от земеделските площи са заети от зърнено-житни и маслодайни култури. Разказваме ви за тези данни, защото България притежава огромни количества от едно богатство, което може да наречем неизползваното доскоро злато на земята ни. Неговото име е биомаса. България има доста биомаса, защото ние сме едни от основните производители на зърнени култури в тази част на Европа и много големи площи имаме засяти с пшеница, овес, ръж и стеблата на тези култури. Това е основно наше гориво. Става дума за количество от над 9 милиона и 300 хиляди тона биомаса, които доскоро гниеха или бяха запалвани по стърнищата в цялата страна. Днес те могат да се превърнат в чудото, което може да промени българската въглищна енергетика, защото благодарение на новите технологии 1 тон слама, използван като гориво, може да замести 2 тона въглища, т.е. 10 милиона тона биомаса могат да заменят 20 милиона тона въглища. За интересите на енергетиката биомаса означава отпадъчни продукти от нашето земеделие в страната. Основно това, което имаме като технология разработена за употреба, е сламата от зърнопроизводството, остатъците и от други подобни култури, както и дървен чипс от преработката на дървесината. Наричат биомасата още зеленото злато на България, защото тя е възобновяем екологичен източник на енергия. Ефективно е, защото сухата слама, която имаме и която гориме в момента, тя идва с калоричност над 3500 калории, 4000 калории, което е почти двойно на въглищния микс, който употребяваме и на който е проектиран ТЕЦ-а. Тоест 1 тон биомаса заменя около 2 тона въглища. По време на своя растеж, растенията са приемали въглероден двуокис от атмосферата чрез добре известния ни биохимичен процес на фотосинтеза и са отделяли кислород. Именно за това, според учените и законодателството на Европейския съюз, използването на биомаса за добив на енергия не само не нарушава екологичния баланс и не води до климатични изменения, а напротив, поддържа равновесието в природата и устойчивия климат. Събирането на биомасата наистина е сериозна работа, защото първо отиваме към сключване на договори с самите земеделски производители. След това трябва да намерим транспортни фирми, които да превозят от производителя до нас тази биомаса. Така че логистиката за това нещо, за доставката на биомаса при нас е доста трудоемък и сложен процес. Желание от страна на земеделските производители да реализират остатъците от своята продукция, защото за тях това е отпаден продукт, а пък за нас е суровина. Така че интересът е взаимен и си помагаме. Първенец и лидер в използването на биомаса и новите технологии за добив на енергия от нея е емблематичният ТЕЦ Бобов дол. Въведен в експлоатация през 1973 година, той е един от най-грандиозните и модерни строежи на онази епоха. В терена на централата имаме заделени около може би 100 и няколко декара, които са подредени като площадки за съхранение на слама. Там това, което изгаряме на момента, изгаряме остатъка, който идва в повече от това, което можем да употребиме за деня. Го редиме на стелажи, на специални фигури, покриваме ги и ги съхраняваме за сезоните, в които няма да има слама, за да можем да работиме целогодишно. Идеята на това нещо е да си доставим сега необходимото количество слама за цялата година работа.
благодарение на специфичната технология на горивния процес в неговите огромни котли, се развиват изключително високи температури, които позволяват въглищата да бъдат заместени ефективно и от нови горива, като биомасата или иначе казано добрата стара слама. На два етапа смеиваме. Първо по-едро, след това доста по-ситно, на малки парченца и с помощта на специални съоръжения с нагнетен въздух се транспортира по тръбопроводи до горивните камери на котлите. За да използват биомасата като гориво, в ТЕЦ Бобов дол е изградена мегаплощадка, на която месечно се складират стотиците хиляди тонове биомаса, пристигащи от различни кътчета на страната ни. Особено сега в сезона на жътвите говорим за десетки хиляди тонове, дори може би този месец ще стигнем и до над 100 хиляди тона. Планини от слама са наистина, когато вече към края на септември, да речем, когато приключат жътвите на всички култури, наистина при нас има планини от различни видове слама. Всяка доставка е контролирана за влажност и качество, в съответствие с законовите и технологични изисквания. Да, аз мисля, че даже може би последните 1-2 години могат да го потвърдят доста институции за това, че те са доволни, защото вместо до сега те да палят стърнищата след жътва и да правят пожари и да създават проблеми, това нещо се събира и се предава при нас. Така че ние, освен реално работейки в посока на очистване на нашите газове, ползвайки биогориво, спомагаме и за очистване на останалата част от природата. Няма замърсяване от пожари, много по-малко са. Полетата се очистват от излишък на подобна маса на сламата, която остава по нивите, не остава да гние и да създава проблеми на производителите. След това ние, оползотворявайки я, сериозно намаляваме количествата на нашите емисии, които излъчваме при добива на електроенергия, при производство на електроенергия. Десетки специални машини събират и балират сламата след жътвата, а стотици земеделски производители отблизо и далеч получават допълнителни средства, за да развиват своите стопанства. Ползите са в тези основните посоки, че няма замърсяване на полето, няма замърсяване при нас. Биомасата не носи със себе си тежестта за плащане на въглеродни квоти, което допълнително улеснява предприятията като нас, намалявайки задълженията за плащане на такива квоти, нашата себестойност на електроенергията се понижава. И оттам вече това си води и до при реализацията на пазара на по-евтина енергия, тя би трябвало да е по-евтина. Използването на биомаса като част от зелената трансформация на икономиката ни е начинание, в което няма губещи. Печели природата, печелят хората, печелят земеделските производители, печели и България, която може да остане енергиен център на Балканите и Югоизточна Европа и да се съхранят десетки хиляди работни места на енергетици. Вече сме на етап, в който можем да твърдим, че сме така доста напред и може да кажем, че сме специалисти в оползотворяването на биомаса за производство на електроенергия. В крайна сметка всички можем да продължим да получаваме електроенергия на достъпни цени. И накрая, но не по значение, биомасата е изцяло български продукт и може да допринесе сериозно за постигане на енергийна независимост на страната ни в тези турбулентни времена на кризи и войни. Затова именно наричат биомасата зеленото злато на България.